И какво става, хора, съм Max Shadow и днес, както виждате, сме в поредният епизод на Clash Royale. Това е нашият Battle Deck. Имаме Мега Миньон, пак бях на 3-4 пъти на 7 арена и паднах. Ето го и Електровизър, тя вече е отключен. И следващата карта е на път. Така само да видя някакви промени да направя ли. Ще се пробвам. Така, също така имаме Elite Barbarian. Играме срещу 6 лева. Така. Добре, няма да стане този номер. Сега да мине Baby Dragon. Това пак ми смешно. Няма да удари радиусът. Радиоточката е Elite Barbarian. Браво, бе! Тези барбариани са доста силни. Бият по 200 димидж. Тук ще му файрболнем този гей. И ще пуснем едния Wizard. Ще му хванем Wizard-а. Но така само трябва да ми заредят 4. Идеално е да го градат. Само че му трябваш. Добре, прегласи вече. Факаният и далок. Барбарианите никога да ги пусна. Шоутайкаме ли? Добре, ще шоутайкаме. Щом сте казали. Така, пускаме тук. Пускаме Elite Барбарианите. Това е малка грешка. Трябва мислим да бъдеш. Това е едно и също. Първата ни битка с победа. Трудна битка. И както тук горе виждате, съм близка до 8 лева, само 50 XP ми трябва. Да апдейтна тук каквото и да е, само ще трябва да събера 1000. Само да видя нещо за следващия Мега Миньон, ще ми иска да се. Но отиваме за още една игричка. Така, 7 лева. Така ще ми се изживявате за това. Само за малко, защото ми се губи Wi-Fi-ят. И ще ме бият. Така. Вече сигурно са ме били. Този тъп Wi-Fi. Да, както си знаех. Загубих заради тъпия Wi-Fi. Тая игра не се брои.
трябва да биеме. Но Елит Барбериан и Хограйдър на малко дейниче остана самата количка. И тук ще му пусна Мinion Харт. Ти къде си мисля, че са тръгнали? Няма. Но та факт е с тази армия е много силна сила, където ми я направи. Така, Танхала мой. Сега трябва да измислим как да вземем и другия. Така, Уизард и Принц ще помогнат ли? В такъв случай с това копеле няма да се разберем. Ако не беше пуснал факаните миньони, направо му изнасях живота. Не, негова живота му изнасях. Мъра само да не ми ги вземе, че ще бъде пълен съд. Това е добре. Така, нямам се на идея тия с малките къде са тръгнали. Само знам, че Елит Барберианите са доста силнички. И взимаме вече и главния Танхал. И запускаме и Хограда. Той сега се чуди откъде да пусне. Така направи своя избор. То спирас. Добре. Добре. И то стана на малко. Така. Айде, Елит Барбериани. Вие сте ми възможността. Добре, взехаме. И тук го бием с 3 на 2. Изумителна победа. Да, вече парички не ми дава, защото съм надвишил лимита. Така, това е моят клан BG Team Glory. Обаче не мога да таковам никой, защото е пълно, не мога да киквам. И така. И това ще бъде всичко от този клип, хора. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, живот и здраве, следващия път ще бъдем на 7 арена. Специално за това ще направя клип. И довиждане!